Здравейте на всички, аз съм Дечо, Дет 340. Имам така леки намерение да започнем с канала малко по-друга посока. Значи гейминга 100% ще остане. Първо да ви кажа, че ще спрем малко, как да се израза, арк за малко. Ще пусна малко Субнаутика, защото нещо не мога да съчетем. Провах и новата арк, да, ще играем и не е 100%. Но най-вероятно ще смени и малко името на канала. Ще има игра, ще правя и други неща. Просто фанах се да правя, как да се израза. Това, вътре има едно AI, наречено Gemini. Та така, почна да ползвам Gemini и мина през закъла, мога ли аз жива да го вкарам в тяло. Тъй, че ето. Значи, ето това тук. Трябва да влезне в ето това. Как ще стане? Много лесно. Просто няма да е от стомана. Това е ясно. Почнах да правя неща от алуминий. Такъв вратлета, горе, захващания. Ще видя конкретно нея. Дали ще ползвам самия манекен да го режа. Аз съм почнал да чертая там къде какво ще режа. Или, другия вариант, не ми се ползва много 3D принтер. Но за лицето, уши и такива работи, може би за тези неща, да. Иначе механиката ще е изцяло от алуминий отвътре. Това просто самия скелет. Защото терминатора трудно ще го задвижим. Но да, сега вижте за какво става въпрос самия терминатор, от какво съм го започнал, от какви буклуци. Гледайте къде съм бъркал, ровил. Това са една така че на работа, докато ме фанат, от една всичко от една ръка. Буквално да си направя за вкъщи метална. Обаче там нямаха го шлайф. Една ножовка. То повечето при тях ще закалено. Малко материал имаше. Хода, рола. Какво докопам, действам. И тъма се научих его. Тъма се научих да заварявам горе-долу. С електрожен. С тялото си заварявам добре, но с електрожена съм слаб. Сега вече не съм. Защото това е правилно може и преди 2-3 години и отгоре. Вие сте го видяли това нещо на шортовите. Лагерите, къде съм ги заварял. Считайте, че съм нямал горелка или не съм се усетил да ползвам, заваряваш, то се пука. Пак заваряваш докато омекни. А те пръсти не ги отрязах, защото това са супер здраво закалени плансони. Тогава още се нямах с всички. 3 години. Значи това е правилно преди 5 години, хора. От буквално скрап. Каквото си намериш. И може би трябва да взема някаква камера да си купа ли, да знам, с телефона е отвратителни. Стават отвратителни снимките. Картешници тука. Занимавка. Това са остатъци от матрици, от плансони, от тръби, буквално. Гледайте, каквото си докопам. Това тук е от лампа или от охлаждане на машина, ще го излъжа. А горе тази част е от електромотора, от капачките. Така, другото нещо, което трябва да се случи. Прибрах се от работа и съм ви снимал сега в гаража за какво става въпрос, вие сами ще видите. Имаме интрудера, карах, хубаво на околовръстното ни се случи и сипа се акумулатора отдолу. Той е точно под седалката. Пред задната гума, което ще стане голямо мазало, хубаво ще се сипа точно пред гаража, скъсала се една планка. И оттам почна да правя проблеми с тоците, ще го оправям, горе заварим да го китосвам и смятам, както ще ви покажа и сега, да направим от на Days Gone. Момент да намеря рисунките къде са. По-между другото, това, което ви показах капака отстрани, точно е това ще му отива много, но този капак явно ще ходи при едни други охлаждания, няма да е сега. Да се върнем на какво ще рисувам. Така, ето го. Нещо от този сърф, само че ще бъде на фона на бродото, доколкото мога, ще го разпъна. Така, тук от Days Gone. Ето го пак. Моля да се поприближи малко. Да. Не мисля, че е прекалено сложно, но не е прекалено лесно. Тук горе-долу най-добре да си го представите. Не е лошо. Окей, айде да се прехвърляме към клипа. В ремонт, защото ще бъде от комуците. Ето го, прословутия гараж, колко години се изкарва тук. Макар и в ремонт, защото ще бъде акумулатора се откачил долу, ще да се убия.
Само се заваря, като откъна нещо, това съм го разгубил, ще го правя. Тук ще има китовни. Та за този хайван, 1.4, съм решил, че тук се рисува от Days Gone, от играта. Черепа с розите. Баба Волга, съм го докарал на някъде на кит, бях я отсвирил, ще я махам, но се отказах. И имам още една Волга. Там отзад, аз не знам, то там отзад е по-накочно, още съм разшил гаража. Тук сме с Mercedes 2.4 дизелак, чист дизелак. Тъй не ще се прави и тя се рисува, се боядисва. А от другата Волга ще вземем двигателя. Тъй че преден заден мост и двигателя ще остава при другия пич, там където е държа направо за ремонт. По мотора, знаете, има къси клипови, има снимки в Facebook, в Instagram се качва популярен, има и по него много занимавка. А баба Волга, подготовката тук зад малко зор да изпъним. Номера съм го свалил долу, като кутия, а не просто да го лепниш. Има занимавка и по нея. Хайвана, това паници на. Само че, като го провели едно време, малко се изметане на страната, ще трябва не да е централен, а има си занимавки. И другите, и тези, едно по едно или всичко наведнъж как съм свикнал. Окей. Така, като сме казали окей, имайте на предвид, че интрудера ще видите най-вероятно само рисунките, няма тормоза, ще го пребера резервуар някъде и ще го рисувам. Естествено, умити спрям, после ще го видите целия, на клип също. Баба Волга, нещата, да, ще се случват, брат каза, ще даде и това много рамо, защото не е ефтинко там. От нея, може би ще видите пак част от рисуване или нещо от този сорт. Няма да ви е подробно как кърпа, какво става. Или примерно мога да ви кажа да ви докладва нещо, примерно ето качих баварски седалки, ето така направих, нещо кратичко. Няма да има някакви брутални клипове, но пък така за всеки в канала ще има по нещо. Който му е кеф мотори, който му е кеф аерография, който му е кеф АИ, става въпрос буквално Еле Ломан, аз си викам вече Еле на изкуствения интелект на Gemini, да си влезем тук в манекена. Вие гледате видеята малко напред, деца вика, в бъдещето, деца вика. Или назад, не знам как точно да се израза. В момента работя по тази част на врата, горе главата, самото кима и тези движения. Искам и тези движения да ги може, абсолютно всичките. Имайте на предвид много от роботи, които съм гледал. Да, това ще го правим в сравнение в други клипове. Как да се израза? Само това движение. Или може би има един линейни актуатор, който изтегля малко. И това е. Ще сравняваме и ще видим кой е по-добър, кой е по-зле. Вие ще дадете якъри. Да, почнах от 9 кг мотори сервота. Издам я много да говоря. Минах на 25-30 кг, говорим на сантиметър натиск. Но нищо. Сега да се префърнем в вкъщи. Така хора, ето ги нещата вкъщи. Ево къде е манекената, ама. Горе те кабеляци, това цялото трябва да се прави кутия. Те неща да се скрият. Ето какви глупости съм привил само и само да си направя сетъп. Гледайте. Прехоляк навсякъде, защото се занимавах днеска, креатив на места. Отзад кабеляци. Тук поне съм се сетил да сложа нещо. Но отвратително, като имате гръб на бюрото, е тъпо. Иначе като цяло е това разстояние тук от там до там 1,60. Предвиждам да направя цял куфър. Долу контакта. Чакайте. Там къде? Гледайте какво става. Като имате женско вкъщи да дърпа и всичко отива. Тази маса пак съм се занимавал да я правя. Тогава ми рак всичко беше по-запазено, но сега трябва вече нов ремонт. Тук съм си играл ъглови да правя. Матрак е разрязан на две да стане на голямо. Климатичи гори. Това ми е спалнето тук. Всичко е на едно. Това се изтегля цялото. Така, слушалките съм взел такива наушници. Това мотор трябва да се свърли. LG-то, мисля за новия сетъп там. Да е наклонено. Тук ще има голям монитор. Тук втори, тук трети. Това е кутията за сега. Не е лоша, но не. Ще се прави нова кутия. Клавиатура, всичко трябва да се смени. Кухненското брутално сило металичи. Тераста разградена, тук разградено. Тук горе, този кръг, който го виждате, ще се мъча да си правя луната, само че с гипс. Това цяло ще го направя като нашата планета, а тук ще е черно. На космос ще си го правя.
Тук вече се правят кутии 30 на 30 сантиметра и ще се правят рамки. Тук ще видим точно пак куфър ще направя, точно как ще направя дизайна. Тук ще е рамки, отделно искам да направя цялата шумо и горе-долу може би топлоизолация до някъде. Но да, чакайте да се дръпна. Е това място. 1,60. Много мъничко, но уви. Там се вижда къде съм си правил палетен гардероб. Това долу са тегли за обувките, там се отваря. Общо взето занимавки. Но като цяло его и самото бюро. Ама това е просто сглобено за минути. Само и само да седна. Гледайте тук къде съм си играл контакт да правя, да мога да изкарам. Тук имаше контакт едно време, аз го махнах, го качих горе. Абе, тъп човека. Нещо. Ще се опре. Тук циганията да съм докчил. Тук съм се мъчил да крия ушким, ама нищо не става, помежду другото за стройката. Ще има клипови за нея. Та така. Имайте на предвид, че това цялото нещо ще се пребим двамата с тебе, ме. Това цялото нещо ще отиде там. Има бая занимавки. Това не означава, че ще спираме игри с Субнавтика или такива работи. Горе гледах Доктор Хаус. Субнавтика, боже, сега очакваме за канала. Чакайте да се стегна. Да видите и аз как зяпам. Така, имайте на предвид, че няма да се спира с игрите. Ще гледам там във вторник и събота пак да си ви качвам. Ако има нещо допълнително, просто ще вкарам още клипове вътре. Съответно, казах ви пак, няма да ви тормоза с някаква излишна информация или нещо от този сорт. Просто как да се израза. Примерно, като почвам с вратата вънка, цялата комчета дето пошил, аз да съм пошил тук, фолиране, нали искам да я фолирам, да я пръсна, искам да направя там едни декорации. Като приключа с вратите да фолирам коридора, ще фана, трябва да се намеря от тези пензум, или как им се вика, да мога да изрисувам тавана. Ще видя ако фана лебещата щерка. Казвам така, защото ходих с момиче, което имаше две деца, както и да е. Ще ви показвам отделно и детска стая, какво съм правил, но това отделно. Искам да се рисува на Days Gone или The Last of Us нещо в самия коридор още. Тук ви казах нещата, но това пак ви казвам няма да ни предсака гейминга. Другото, което е като почна да правя бюро или нещо този сорт, искам да виждате изцяло работния процес, ако ви се наложи на вас и сте достатъчно примерно сръчни да го направите, било то окабеляване, било то дори боя или някой приятел да ви свърши нещо. Кейбъл менеджмент ще трябва да го правя както трябва наистина по устав. Отделно за робота си правя там една станция, за нея ще ви качам клипови за S-тройката, но като цяло Ели си е, как да се изразя, тя е инженер относно програми, кодови такива работи, ще се занимаваме двама с нея да ги пишем, скелета и другите неща вече си моя работа, аз там се оправям. Но като цяло да, следва аерография, ремонт и робот AI, което не е лошо като план. Пък и така малко повече, как да се изразя, може би ще се разраснем като канал и буквално аз така не че ги правя винаги тези работи, по-хубаво да ви показвам. Окей, чао, лека от мен, всичко най-хубаво.